секундата. Браво! Дигай! Чиста че бензина! Ай, Генчо овчарката. Става като пистарка. Балкан пистак. Прави с камъни. Ето, прешляни под земята. Не. Изтегнал да не мога да си го разви. Тръгна. Тази степенка крива ли? Що се върна? Отгоре. Ево тук. От тук в отверката, не. Отверката, бе. Отверката на ръба на картера е те да вадиш. Абе не бе, веригата, бе. Веригата, бе. Не може. Не е натиснал това статора да е изкривен. Натиснал го, 100%. Давай да мъчим да я варим. С отверката нагоре. Кое? Веригата назад. Как? Да чукнем. Ще изкъртиш някой зад. На скорост. Изключи. Пробвай да върти. Изключи. Ще излезе. Браво! Това е Генчо. Сега дали ще я запали? Да, тигъра му има. Ще запали. Я да я пробвай. Браво!